Здравейте, YouTube, аз съм Цецо 255. Днес ще качвам на къщи с този път епизод втори на синглплеер. То се знае. Ще направя къща, но само ще ви покажа формата първо и ще паузирам докато я направя. Не си мислете, че я тегля, защото е гадно. Кой би изтеглял къща? ОМГ. Ще паузирам докато я крафта. И готов съм, дами и господа. Това е къщата. Не е много малка, така че дано ви хареса. Чакайте, че ми забива. Това е тя. Отгоре тавана я го направих с идея от един мой фъра, наречен Дарин. И това беше от мен за този епизод. Дано ви е харесал и